Уважаеми футболисти, треньори, ръководители, служители и приятели на футболен клуб Ботев, приемете моите лични пожелания за здраве и сили, още много големи спортни успехи и победи през настъпващата нова година. С изявите си, през следващата 2016-та докажете вашата лична класа и големите възможности за развитието на спорта в града ни. Бъдете прекрасен пример за всички млади спортисти. Нека борбеният дух и стремежът ви към победа ви съпътстват навсякъде. В личен план ви обещавам, че ще се чувствам ангажиран в бъдещото развитие на клуба, както и в изграждането на стадион Христо Ботев. Весела Коледа и щастлива нова година! Да бъде благодатна, мъдра и красива! Да ни дари с нови перспективи и повече любов! Владимир Кисьов!